Останките от човешкото тяло все още не са идентифицирани. Към момента тече съдебно-медицинска експертиза, която установява дали става въпрос за мъж или жена. Трупът е бил с дрехи, но няма увидими следи от прорезни рани и насилие. Точно в този район рибари се натъкват на ужасяващата находка останки от човешко тяло. Униформените работят по всички възможни версии, не е изключено и самоубийство, а в близост е Стамбуловият мост, който е печално известен за десетките опити на хора да сложат край на живота си. През последните няколко месеца в района за безследно изчезнали се водят петима души.